Здравейте! Днес ще разговаряме за три функции, които често се пренебрегват в Microsoft Project, а именно функциите Highlight, Filter и групиране по определен критерий. За да ви покажа в коя функция как работи и какви са нейните възможности, ще използвам един проект, който се състои от два майлстона, старт и край, и от 6 дейности. Към днешна дата имам, че майлстон старт е изпълнен, дейност 1 е на 40% и дейност 3 е на 10%. За да визуализирам по-добре какъв е прогрес към днешната дата, също така ще пусна и прогрес лайна. И както виждате, дейности 1 и 2, т.е. дейност 1, 3 и 6 са в закъснение спрямо днешната дата, а останалите дейности 2, 4 и 5 все още не са започнали. Днес основно ще се съсредоточим върху критичните дейности в проекта, или т.е. това са дейностите с нулев времеви резерв. Една от опциите, за да видим кои са тези дейности, е да добавим нова колона, която се казва TotalSlack, и в нея да погледнем кои дейности са с нулев времеви резерв, т.е. те са на критичния път. От добавената колона виждаме, че дейности 1, 2 и дейност 5 са на критичния път. Друг вариант е от това формат да сложим отметката на критичните дейности. Виждаме това, което говорихме преди малко, се потвърждава. Дейности 1, 2 и 5 са на критичния път. Друг вариант е да използваме Highlight, т.е. да се подчертаят дейности според избран от нас критерий. Microsoft Project има създадени няколко критерия, които може да използваме. Тях може да ги видите тук: активни дейности, завършени дейности, критични дейности и така нататък. Нас в момента ни интересува кои са критичните дейности, те да бъдат подчертани в жълт цвят. Избирам опцията критични и виждаме, че това са отново дейностите 1, 2 и 5. Махам подчертаването и този път ще използвам филтъра. При филтъра отново имаме филтри с различни критерии направени, които могат да се използват. Да казвам, че в момента не интересува кои са майлстоните. Маркирам майлстон и разбира се остават майлстоните, които са старт и край. При желание могат да се добавят нови филтри, които да си запазим и да използваме по-нататък в нашите проекти. Да кажем, че на следващата среща с висшия мениджмънт е необходимо да обсъдим състоянието на проекта и по-скоро напредъка. Обикновено на този тип срещи се използват само майлстоните, без да са визуализирани дейностите по проекта. От груп избирам готовата група Milestone и както виждате вече имаме две групи майлстони и такива, които не са майлстони. При желание може да скрием групата, които не са майлстони и да разпечатаме графика на майлстоните. За да махнем групирането, кликаме на груп и избираме нова група. Друга опция е, например, искаме да се съсредоточим върху дейностите, които са на критичния път или дейностите, които са на полукритичния път. Отиваме на нова група и създаваме една нова наша група, която се казва критични дейности. И избираме първото групиране да е по TotalSlack. Даваме Apply и виждаме.
двата майлстона плюс дейности 1, 2 и 5 са с нулев времеви резерв, т.е. те са на критичния път, а дейност 4 има един времеви резерв, дейност 3 и 6 с 5 дена. Тоест, предприемаме, че дейност 1 е на полукритичния път. Освен на дейности, които са на критичния път, специално внимание трябва да се обръща и на дейности, които са на полукритичния път, защото в случая, ако дейност 4 закъснее с повече един ден, тя става вече на критичния път. Освен по едно условие, групирането може да се извършва по две условия. Значи в случая нашия проект, част от дейностите са в закъснение, както и част от дейностите са на критичния път. Да кажем, че искаме да видим кои дейности от тези на критичния път са в закъснение. Избираме отново ново групиране и избираме първото групиране да е по кои дейности са на критичния път. Избираме Total Slack и избираме опцията да погледнем кои дейности, какъв е техния статус. Да кажем, че нашата нова група се казва Total Slack и статус на дейностите. Кликаме на Apply. И виждаме, че за дейности, които са на критичния път с 0 дена времеви резерв, има дейности, които са в закъснение, т.е. дейност 1. Освен това, от дейности, които са с 5 дена времеви резерв, дейности 3 и 6 са в закъснение. Да предположим, че вече искаме първо групирането да започне по статуса на дейностите, т.е. завършени, изпълнени, бъдещи дейности, а след това дали имат всяко от тях времеви резерв или нямат. Избирам More Group, избирам Total Slack Status, Edit и тук мога да променя да е статус и този път тук да е Total Slack. Давам Apply и вече имаме три основни групи: завършени, закъснения и последващи дейности. Откривам групата закъснение и виждам, че дейности с нулев времеви резерв, дейност 1 е в закъснение, както и дейности отново 3 и 6 с 5 дена времеви резерв и те са в закъснение. Тоест на следващата среща с нашия тим може да разговаряме за дейностите, които са критични и в закъснение. Скриваме останалите, които ни интересуват и разпечатваме графика по този начин. Другото, което може да направим е да кажем, че ни интересуват само критичните дейности. Ето ги, скриваме ги тях некритичните и оставяме критичните дейности. Както видяхте, създадохме ново групиране по критериите Total Slack и Status, както и за критични дейности. За да ги запазим винаги, да ги имаме на разположение при работа с останали проекти, може да отидем на файл, на Organizer, на групиране и маркирам групираните
критични дейности и total flag със статуса и копирам в глобалния файл. Тоест, винаги през стартиране на проекта тези две групирания ще ги имам налични. Надявам се, че сме ви били полезни.